Сдружение да дарим усмивка. Това е едно благотворително сдружение, основано от група приятели преди 5 години някъде. И отиваме да раздаваме усмивки на децата в Псилдоград Роман. Случайно попаднах в този дом преди 6 години. Видях, че нещата не са много добре и реших да помогна. Впоследствие софийски мотористи ни подкрепиха и стана приказката, която се казва да дарим усмивка. Почти всеки месец правиме нещо. Помагаме на многодетни майки, помагаме общо взето на всякъде, където има нужда от усмивки. Град Роман е мястото, от което почнахме. Там регулярно посещаваме децата и изграждаме приятелски отношения с тях. Всеки е добре дошъл. Когато помагаш на другите, помагаш всъщност на себе си. А и в момента, в който дойдат там и се поговорят с тези деца, защото на тях най-много им липсва социалния контакт, нали? Това просто да ги посещават хора и то да ги посещават редовно, ще видят, че е нещо прекрасно. А от какво имат основна нужда самите деца? Дрехи, може би храна? Дрехи, храна, нали, всичко, за което едно дете има нужда, но най-вече имат нужда от внимание, от личен контакт.